quelques cordes, je vous raconterai ma vie. Depuis le petit garçon jusqu'à l'homme que je suis. Le chemin vers ma maison à mille rues d'ici.
хората. А, в плетената ограда. Не, не мога просто. Окей, значи сме някъде на близо. От плетената ограда наляво, пак съм на тази плетена ограда, пак съм на тази къща. И трябва да е някой от тези. Я ви е къщата. Тази е... Добро утро с Ирина, това правя днес. Шофирам и ви показвам как се губя из квартала. Това е, но видях много красиви неща и сега децата като се събудят, точно това ще направим. Ще оправим дрехи, ще поразчистя малко из къщата и в последствие ще излезем навън, тъй като тази къща е на склон и от другата страна е город. И моят мъж ми каза, че няма страшни диви животни, тоест... Това правим. Показвам ви навън колко е красиво. Навън е като снежна приказка. Но най-интересната част още не съм пипала снега. Децата успяха. Още като дойдоха, Марея направи Snow Angel. Обаче аз още не съм пипала снега. А и ние дойдохме с неподготвени малко, така на изпът, с обувки неподготвени. Сега съм вече с бутуши. Какво си пия, знаете ли? Чай за гърло, който трябва да видя точните съставки, но съм си направила отвара за гърло, тъй като ми направи впечатление на мен и на децата, специално на Ралия. Тя даже вечерта малко вдигна температура, но какво нещо е тялото? През най-късната вечер си вдигна температурата и сутринта без температура. И така. Но ми на мен и на Ралия най-вече гърлото ни се отрази от тези самолети от летищата, тъй като те бяха два полета кратки, но ние прикарахме 4 часа по летищата вчера. Направих тук таме видео, колкото успях, Ралия ми помогна и така. Това си правя сега. Пия си чай, продължавам на чай. Това беше първото нещо, което направих, когато се събудих. Само попитах къде да е топлата вода и да се направя един чай, за да мога да изляза навън. И така. Това е от мен. Не забравяйте за топлите си напитки рано сутрин. Първото нещо, което правим. Хубаво е да сложи малко лимонче. Аз толкова много цитрус принесох на самолета. Но в момента въобще не ми се консумират никакви зелени неща. Тялото ми въобще даже никаква храна. Тялото само иска релакс и водни ритуали. Това правя. Аз нощи вечерта една дълга, дълга топла баня. Гласът ми съвсем се загубва. Това е от мен и сега трябва да успея да си отключа гаража. Колко е красиво навън. Ще се включа малко по-късно. Днес успех да си отворя гаража. Yes. Това е. Чао! Много бяло. Да. Да направи едно снежен човек. Да направиш снежен човек. И да направим разходка в гората.